Какво става, YouTube? Добре дошли в новото видео, в което ще разгледаме едно интересно изследване, на което попаднах за клембутерола и за това дали има потенциални анаболни качества при хората. Преди да продължим с същността на видеото, искам само един бърз кратък апдейт да направя с текущата ситуация с мен и моята подготовка. В момента знаете, че тук в UK сме в локдаун, т.е. тренираме вкъщи или където намерим общо взето. Сега ще ви покажа тук аз къде тренирам. Аз вкъщи имам два дъмбела, с тях си разцъквам или ходя в парка, когато няма, нали, досадни лелички да ми се карат, че това не е моето място там. Все тая. Та, относно анаболните стероиди, ако си спомняте още в миналото видео, казах, че съм свалил дозите. В момента съм на TRT плюс 200 мг енантат мастерон. Обясних причината, поради която не махаме мастерона, защото самия естер е ентат и после докато чакам да се натрупа в кръвната плазма, аз реално си губя времето, в което потенциално мога да отчитам прогрес. Относно апетита и килограмите, значи апетита ми е надолу, което се рефлектира на килограмите, с 1 кг съм надолу. Телесната ми композиция е малко по-различна, поради простата причина, че не тренирам толкова силово и не задържам толкова гликоген и не съм толкова топчест. Малко по-мек съм. Но хубавата новина е, че вчера имаше тук в UK дебат, в който правителството обяви, че няма да затварят фитнесите в независимо в кой тиер се намираме. Тук, нали, са на тиер, което е, да речем, на нива. Има едно първо ниво, второ, трето ниво. В момент сме в трето ниво и реално фитнесите бяха затворени, но ще ги отворят на 2 декември. Тъпото е, че не казаха, че те са... В смисъл, не го признаха, че фитнесите са есенциални за хората и те всъщност помагат. И това малко ме притеснява, защото предполагам, че вдигнат ли се броя на заразените отново, има ли трети локдаун, което предполагам, че ще се случи някъде след Коледа, когато стане ето така покрай шопинга и вируса отново започне да се разпространява. Може да направят трети локдаун и да затворят фитнесите, но да се надяваме, че няма да е така. Сега, да се върнем към същината на днешното видео. Реших да ви споделя това изследване, което ми беше на мен лично доста интересно, защото за първи път, в смисъл, да, има изследвания направени с хора, но не са направени по този начин, а това изследване е направено по хубав начин, който отчита определени маркери, за които се малко ще спомена, и е направено с хора. Сега, тези от вас, които са малко по-запознати с анаболните стероиди, знаят, че тези лекарства, като се изследват в лаборатория, се изследват с мишки, етики и плъхове. Мишки, етики и плъхове. Мишки и плъхове, да. Нали, не ги изследват върху хора. Реално. Доста изследвания до тук, направени с клембутерола върху мишки, доказват, че той има потенциални липолитни, нали, липолитните са ясни, но има и потенциални анаболни качества, които ми беше много интересно да видя дали ще се репликират или дали ще съществуват при хората, при здрави хора. Сега, за да е малко по-интересно видеото, съм направил нещо като презентация, аз ще мина в десния ъгъл и ще си коментираме заедно. Нека да започнем първо от самото изследване, нали, което, пак казвам, има за цел да определи дали има липолитни качества и анаболни при хората самия клембутерол. Как ще се случи това нещо, като се изследва метаболитния рейт, BMR, нали, който реално е маркер за нашата възможност да горим мазнини, дори в покой. И ефекта на клембутерола върху mTOR пътеката и ПКА, протеин кинеза A, които всъщност са маркери за нашата възможност да изграждаме мускулна маса. Ако трябва да задълбавя малко повече в детайли, сега не искам да ви обърквам много, но накратко mTOR, приятели, е пътеката, която контролира сигналите, анаболните и катаболните сигнали в тяло. Т.е. дали ще изграждаме мускул, мускулопротеинов синтез или ще разграждаме мускулопротеинов разпад. От друга страна, протеин кинеза A, това са група от ензими, които участват в цикъла на Крепс или участват, нали, в образуването на аденозин, монофосфат или дофосфат в трифосфат.
Също така, тяхната функция е да регулират гликогена и метаболизирането на липидите в клетката. Така, това до тук е грубо, извинявам се, че се почесвам така, това до тук е грубо обяснение на маркерите, които ще се следят в това, нали, изследване, но за да мога да ви го обясня по възможно най-елементарния начин, така че вие да можете да извлечете някаква полза, а не просто аз си бръщолевя някакви терминологии тук и комплексни процеси, да речем, че търсиме завишение в МТОР и по-скоро в самото фосфорилирането на МТОР и PKA, което ще ни даде, нали, положителен знак, че има някакви анаболни процеси. И всъщност, нали, това за липолитните качества, което е завишаването на BMR-а, фактически. Така, да разгледаме сега самото изследване. В самата лаборатория, което е направено изследването, сутринта пристигат шестима здрави младежа, да речеме, човека, нали, не е описано дали са мъже, мисля, че са мъже. Докато, смисъл, вечерта, преди да пристигнат, те са фаствали, не са яли нищо. Оставят ги да си починат, да се поуспокоят за 30 минути, след което им изберен метаболитния рейт, в покой, нали? И след това им иззета мускулна биопсия от външната глава на квадрицепса или vastus lateralis. Ето това ми хареса на мен в това изследване, защото в друго не съм виждал да взимат мускулна биопсия, а това реално ще ни даде най-точна информация. Така, след като са направили тези изследвания, са им дали 80 мг клембутерол на човек. Сега, тук имаше нещо доста интересно, защото аз ви го преразказвам самото изследване, то е много по-дълго. Видях, че самите лекари определили дозата от 80 мг, защото според тях това е най-често срещаната доза, която се използва от хора, които използват такива препарати. И което за наш късмет е горе-долу така, защото при повечето протоколи, на които съм попадал, нали, за клембутерол, или примерно се стига до 60 мг, или правят пирамиди, да речеме 20, 40, 60, 80, след което слизат надолу. Така, рядко е да видиш човек да взима повече от 80 мг клембутерол, защото все пак той има доста странични ефекти. Да. Направили са първите изследвания. Дали са 80 мг клембутерол. След това са изчакали да минат 140 минути, т.е. да си починат хората пак, да подейства малко клембутерола. И след това са направили абсолютно същите изследвания, за да могат да отчитат дали има промяна от първите спрямо вторите. И сега да видим какво са открили. Първо, странични ефекти. Двама от 6 човека са изпитали тахикардия. Нали? Това е медицински термин на... реално, когато ти е завишен пулса, това е медицинският термин. Пулс над 100, те го наричат тахикардия. За мен това беше нещо ново, затова ви го казвам така. Сега, тези от вас, които са използвали клембутерол, включително и аз, мога да кажа от мой анекдотен пример, че високия пулс си е факт. В смисъл... Така е. Отчели са, нали, 38% завишение на пулса, т.е. висок пулс над 100, но не са отчели промяна в кръвното и нивото на калий в кръвта. Тук за мен беше интересно, защото знаете, аз съм виждал и в други изследвания, че клембутерола реално се отразява негативно на нивата на калий в тялото. И аз съм го коментирал това с вас, като съм ви казвал, че когато миналата подготовка пиех клембутерол, суплементирах допълнително с повече кали. И може би това е така, когато става въпрос за прием на клембутерол в дълъг, нали, период от време. Да речем, аз тогава приемах 6 седмици. Тук в момента говорим за един прием от 80 мг. Така че виждате, че не трябва винаги да се доверяваме точно на това, което прочитаме, а трябва да можем да го апликираме спрямо конкретната ситуация. Нали? Аз за себе си знам, че наистина се изчерпват нивата на калий при прием на клембутерол, но когато аз го приемам за по-дълъг период от време.
случая тук е за един ден. Няма как това да се отрази реално. Така, другото странно за мен беше, нали, че двама от шестима пак са се оплакали, че са получили такива мускулни, те го наричат мускулен тремор. Нали? Това е едно такова интересно треперене на мускула. Предполагам, че някои от вас също са го получали. Аз съм го получавал много често, е така както си седя, например и квадрицепса ми треперят мускулните влакна, и така съм ги виждал. Доста приятели го свързват с крампа, но това не е крампа. Нали? Крампа да те заболи. Това е просто едни такива много интересни помръдвания на мускулните влакна. Аз не мога също да ги си ги обясня, но ето че и тук при приема на Кленбутерол се е забелязало това. Така, направено им е след това ЕКГ, нали, електрокардиограма, но не са учели някакви негативни промени на сърцето, така че всичко е окей от гледна точка на странични ефекти. Да, завишен пулс, ние това си го знаем. Нищо друго, сериозно. Така, промяна в метаболитен рейт, енергията, нали, която са изразходвали в покой, се увеличила с 21%. Оксидацията на мазнините се е подобрила с 39%, нали, т.е. по-лесно са започнали да горят мазнини. Обаче оксидацията на глюкоза не се е променила, което е логично. Смисъл, аз не съм и очаквал да се промени оксидацията на глюкоза, защото няма нищо общо с самия процес. Така, тук какво искам да кажа? От това, което разбрахме за метаболитния рейт, че се е повишил, т.е. изразходваме повече енергия в покой и по-добре работим с обмяната на мазнините, нали, с изгарянето на мазнините. Това въобще не трябва да означава, приятели, че вие можете да си ядете, примерно в калориен излишък, и да си папкате Кленбутерол и да сваляте килограми. Не става така. Според мен тук това е доста добър прием за това, пример за това, че Кленбутерол има място тогава, когато, примерно, ние сме в калориен дефицит, дълбаем дефицита, той вече е на предела си да се изчерпа и да стигнем за стой и тогава да добавим Кленбутерол. Нещо, което да ни даде този буст на енергоразход. Така, и сега най-важното, смисъла на това изследване, резултатите на mTOR и на PKA, протеин кинеза A. Така, забелязано е, нали, отбелязано е увеличение на фосфорилирането, този термин много го мраза, на mTOR, фосфолирирането на mTOR и на PKA. Това, което всъщност ние с вас търсихме от самото начало на изследването. Така, mTOR се е вдигнал с 121%, а на PKA с 39%. В смисъл 121%. Това е много, приятели. Сега, какъв извод можем да си направим от информацията, която имаме до тук? Първо, очевидно е, че 80 мг от Кленбутерола, нали, са доста ефективна, ефективна доза за стимулирането, нали, на термогенни процеси в тялото, за увеличаването на оксидацията на мазнините и оттам за повишаването на метаболизма. Нали, това е ясно. Това е 100%. Сега тук пак се връщам за това, което коментирах при малко. Това въобще не означава, че не трябва да сме в калориен дефицит, за да имаме изгаряне на мазнини. Напротив, това нещо ни помага и ни подсказва, че ние имаме, можем да разполагаме с един калориен буст, който да го използваме в момент, в който нашия метаболизъм примерно заспи от калорийния дефицит. Така че внимавайте с това нещо и другото, с което трябва да внимавате, е, че тук става въпрос за прием на Кленбутерол, единичен прием на Кленбутерол. Така, трябва да знаете, че Кленбутерола има полуживот, т.е. ако вие на следващия ден не суплементирате пак с Кленбутерол и последващия пак с Кленбутерол, този ефект ще се намали. Реално, мисля, че не искам да говоря на изуст, но съм почти сигурен, че Кленбутерола има 24 часа полуживот. Т.е. ако днес в 8 съм изпил Кленбутерола и утре не го изпия в 8, този ефект намалява наполовина. Разбирате ли къде е тънкостта, с която трябва да се внимава? Така, сега, това беше едното на ръка. Другото, което разбрахме от изследването, е, че има наистина
положителен ефект върху фосфорилизирането на МТОР и на PKA, което означава, че има потенциални анаболни качества. Сега, за мене това означава едно. Аз не мога да кажа, че от клемутерола аз ще изграждам мускулна маса, но със сигурност в момент на дълбок дефицит, когато всъщност аз ще използвам клемутерол, аз знам, че клембутерола ще ми помогне поне да задържа до някаква степен мускулната маса. Така че това за мене си е win, нали, от това изследване, което аз извличам. Защото, пак казвам, аз не бих взимал клембутерол в основен период заради страничните ефекти, нищо, че има потенциални анаболни качества. Но като го взимам в калориен дефицит, ще знам, да, той ми помага на енергийния буст, на калорийния дефицит ми помага, като ми дава един такъв буст. И в същото време ми помага и на muscle retention, т.е. да задържам мускулна маса. Общо взето това е. Това е по изследването, приятели. Но какво друго мога да кажа? Мога да кажа, че, нали, това е единично изследване. Тук не говорим за мета-анализ. Тези от вас, които не знаят какво е мета-анализ? Мета-анализ реално е изследване, което е направено от купище изследвания, от изводи на купище изследвания. Тоест мета-анализ има най-висока тежест в научните изследвания. Да, аз не бих казал със сигурност да има анаболни качества, не, няма, защото това изследване е направено веднъж, не е направено, нали, циклично, да речеме днес да е направено, после да е направено след една седмица, след 5 седмици, да се проследи, нали, някакъв тренд, но със сигурност има ползи клембутерола, нали, в случая в дълбок калориен дефицит. Сега най-малкото тези от вас, които са вземали клембутерол, могат да потвърдят всички тези ефекти, които ги споменах в изследването. И така. Надявам се, че днешното видео не ви отекчило много и сте научили нещо полезно за клембутерола. Искам също да кажа, че трябва много се внимава с него, защото има сериозни странични ефекти, свързани с сърдечно-съдовата система. Но ето, че освен добър фет бърнър, клембутерола може да има и анаболни качества и да ни пази мускула в дълбок калориен дефицит. Така, ако ви е било полезно, приятели, дайте един лайк. Надявам се следващата седмица вече да имаме зали и да продължаваме с подготовката, защото трябва да ставам много, много як. Понеже все още съм мишле и там, където съм запътил, ще ме ритат много лошо.